На косъм от смъртта, една молитва спаси 10-годишно момиче от удавяне. 10-годишната Елена се подхлъзнала край реката и паднала във водата. Тя не умела да плува, започнала да се бори, но реката пълнела устата й с вода, силите й изчезвали и тялото й потъвало надолу. Когато вече мислела, че ще се удави, тя си спомнила думите от Библията, които майка й често й четяла: Господ ще те пази от всяко зло, ще пази душата ти. Псалм 121, стих 7. Тогава тя бързо се помолила: Боже, Боже, спаси ме, да спаси ме. Сърцето й се успокоило, върнали й се малко сили и изведнъж усетила, че някой я поддържа отдолу, но не видяла никого. Постепенно тя излязла от опасността и стигнала до брега. Ако вярваш, че Бог е нашата най-голяма закрила, кажи амин и сподели, за да получат и други Божията защита. Нека Бог те благослови.